сега, дайте да видим картата. Отиваме при големия замък. И къде е то? Ето го знам къде е. Ето го стъпил замък. Не, къде е големия замък? Чак догоре трябва да... Аз ще го стигна! Ето го стъпил замък! Айде, сега се слагате дякото ръчично в замъка. Слезе бързо замъка. Това не е замъка, стена! Така и се обърнете да сам. Кой да си това замъка да си? Я, можете ли да казвате зеле? Зеле! Аре, Уенсдей, аде по-силно. Зеле! Добре, а въждете къде са? Зеле! Достатъчно. Сега, елате да сам, за да си изтеглите по едно вълшебно билетче от кутията. Сядаме долу. Знам какво има! Добре, ще знаем. Сега, Има вътрешната и равки и тата чух. има едни вълшебни билетчета. На всеки ще дам да си изтеглим по едно. Билетче. Четеме какво пише на билетчето и изпълнява написано, за да може да намерим съкровището. Правите ли? Да! Ай, така. Знаете ли вълшебните думи да говоря? Да! Давайте заедно. Моля! Кадабра, касим, салатим! Аз видя дали ще отговоря веднага. Ох, не става. Абракадабра, касим, салатим! Аз сега трябва да отговоря. Хоп! Да! Така, Искам да първо ви дам. знаете ли? Знаете ли първо кой ще си изтегли? Рожденика! Правилно! Айде, я искам да го прочита. Аз Добре, високо, за да чуем какво му се пада. пожелай нещо на рожденика. Я да видим. Какво искаш, какъв искаш да станеш като пораснеш? Аз не знам. Да. Да, но не ми отговори. Я да видим сега. Няма да си да желая. Ау, страхотна професия, обаче много трябва да учиш. Моля, знаеш, пожелавам ти да станеш наистина космонавт. Айде, кой ред е? Аз Оп, вече ги ясно тренал. Дай да го, ти можеш да го прочетеш. Преброй до 10. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво, давай. Всеки подред. Дай да ти го прочита. Я да видим. Скочи с 10 пъти на един крак. А, така, я да видим бройте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво. Давай. Я да видим. Завърши си 3 пъти. Завърши се 3 пъти и след това скочи 3 пъти на един крак. Готов ли си? Чак. Така ще пади. Първо се завърши и после скачи 3 пъти на един крак. 1, 2, 3. Давай, скачай сега. 1, 2, 3. Браво. Как се казва нашия град? Бургас! Браво. А България кое е? Бургас! Държава е България. Къде имаше купчета? Къде те купчета? Аз ще си купчета. Чакай, за тебе друго коще. Чакай сега. Той на един крак, докато аз съм летяща чиния. Докато борим до 5. Ай, я гледайте ли дали се 1, 2, 3, 4, 5. Браво! Гледайте, защото ако някой не изпълнява правилата,